Сега една друга тема в Преди обед. Нашият репортер Валерия Кръстева ще ни срещне с един мъж, чиято любов не минава през стомаха, а през двигателя на неговите любими ретроавтомобили. Да видим. За разлика от повечето млади хора, които си падат по мощни състезателни коли, Сердар е запален фен на ретроавтомобилите. Влюбва се в тях през 2011 година, когато в едно село вижда колата мечта. Наистина е ценна, защото почти вече няма от тях и като производство са много малко произведени в цял свят. Разбира се, в Америка са разпространени, не и в Европа. Затова ми е ценна. И е първото ми дете, така да кажа. Една година ми костваше, докато се разбира с собственика да взема колата. Но накрая се взех и вече трета година я реставрирам. В момента сме на етап основен ремонт на двигателя и след като завършим, всичко ще бъде приключило. Младият мъж не спира до тук, а превръща новата си страст в хоби. За няколко години успява да си купи още 3 ретроавтомобила. Този таван е от 1988 година. Купих го от Плевен. Един дядо ми го продаде, беше на 93 години. Цял живот е бил тавантаджия. Костенурката я купих най-скоро нея от едно семейство, което се изнасяше от България. Искаше да замине за чужбина да живее. Не знам защо, но тя ми е така най-на сърце. Карам си я постоянно, ходя наляво надясно, ходих на море с нея. Червената кола е доста атрактивна. Да. Тя е бижуто на моята колекция, така да кажа. Много се кефят по пътя, постоянно се снимат с нея. Даже са използвали 4 пъти за сватби. За реставрацията на всяка кола Сердар отделя поне 4-5 хиляди лева, които отиват най-вече за резервни части и майстори. Колекционерът обаче предпочита да не слага цена на удоволствието, което получава от крайния резултат. На мен средствата ми не са кой знам колко големи. Аз просто се кефя да ги карам тези коли. Всички тези коли се карат. Имат гражданска, плаща им се всичко, данъци и така нататък. А как те възприемат хората по улицата? Радват ли ти се? Гледат ли ти много. Само като им погледнеш лицата, можеш да прочетеш какво мислят за тебе и за колата, която притежаваш. Искат ли да се снимат с теб? Разбира се. Постоянно. Не само с мен. С колите точно. Искат, харесват колите. Явно ги връща във времето. И затова обичат да гледат, да разглеждат, да се снимат. Даже понякога са ме молили да ги возя, да кажем от точка А до точка Б, дори за малки разстояния. Не отказвам, защото знам, че това, което на тях им харесва и на мен им харесва. Добре, защо точно ретро коли? Защо си купуваш по-модерни? Все още няма машина на времето, но тези коли ме връщат във времето назад. Когато бях малък, тези коли тогава бяха нови. Нямах икономическа възможност тогава да ги притежавам тези коли. Но в момента имам. И затова чрез тези коли аз се връщам във времето назад, в моето детство. И един вид аз по този начин си осъществявам мечтите. Това ме кефи, всъщност. Може ли да направим едно кръгче? Разбира се, само да се взема шапката. Заповядай. Show me how to sing, show me how to dance, show me how to swing. Teach me what to say,